Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео. Днес покажам си рисунките част 2. Как в предното видео ви казахте, снимам втора част днес. И ето ги рисунките, които трябва да заснема в това видео. Наистина доста рисунки. В смисъл, те са, както се вижда, бая. Така, нека да започваме с първата рисунка. Това не са рисунки тук. Така, първата рисунка е на... дори забравих как се казва този герой, май беше от Ведъм. Той е някакъв като Ведъм, забравих му името. Ето тук да си ги слагам. Така, втората е един пейзаж, който даже не е много хубав. Да, този пейзаж няма толкова се разгледам, ако се разгледах от от една картина, която е по-реалистична, голяма, която е на първият ни етаж. И да, това не е нищо толкова яко. Следващата картина е тази. Значи е малко трудно за обяснение. Това е тигър. Да, моя измислих се тигър, който е много странен. Не знам, съм го направил толкова странно. В смисъл, тази рисунка е супер намачкана, защото я намерих. Търсих я намерих в някакъв шкаф, който беше супер. Тук има Меси, Бамбарина. Да, нищо интересно няма в тази рисунка, не е много готина. Следващата е малко от Сенсей, между другото ми е хрумна. С цветя. Също не е много най-добрата ми рисунка, но не е толкова лоша. Не знам. Следващата ми рисунка е през 2016 година. Т.е. това не съм я рисувал тогава. Това е как Роналдо е спечелил европейското през 2016 година. Това е някакъв измислен, това си го измислих. Ето го Роналдо. Не е зле, прилича си, но малко устата е изкъртена. Както и екипите са леко изкъртени, но това е купата, това са отзад хората, които дори нямат детайли. Това е смисъл ужасно. Купата горе-долу ми се е получила добре. Така, следващата е на световното първенство, която я рисувахме с другото, когато няма световно, защото има малко такова отстрани жълто. Тоест тогава я отцветявах, не е лоша и тя. Тук защо написа коя година е снимано световното. Не знам, това е предишният ми подпис. Това следващата картина, това са бухари и лоши как нападат къща, която има доста интересни герои. Първият герой е Опила Бърд, Мамиран Рекс, котка някаква, Бухъл, Спид, Екстейсън, Ред, някакво черно парче, Меси, мече някакво, Банба, Нап-Нап, това май е Скрич, не съм сигурен. Не е Скрич, ето го Скрич. И сега съм забравих как се казваше октопод. Да, медуза, как се казваше медузата, добре, не помня. Медузата от Бан. Това е Скибиди, той е ред с различни страни, наистина. Та не е лоша рисунка, между другото. Нормален, Гричов, обаче сега не съм за някакъв списък Грич. Света не е най-доброто. Не е най-доброто. Това дори не му знах. Това май се казва след такова, като беше Ренген. Това е Ренген и Смърфкат. Смърф котката. Това е отзад, забравих. И това не знам какво е отзад и това е Смърф котката. Тази няма поканство е ето. Колко яко недовършена рисунка. Така, следващата е малко
страна на това човек, който се го набира яко. Тук съм рисувал доста странни рисунки, между другото. Това е маската му, ама не е отсветена буквално. Тук, да, странна рисунка, наистина, доста странна рисунка. Това е Skibidi Toilet, като на обретените Skibidi Toilet май, с крака и ръце. Не, много най-доброто попадение. Следващото е писък, който ми се получи много добре. Според мен не знам се той без ръка. Мисля да се добре се получи маската. И дъп, ако се писък е добре. Докато не ме пита с чема такова да не знам. Така. Меси през 2023 и Меси през 2006. Да, това е Меси преди и Меси сега. Тук действеността мисля добре да се получило Меси. Да, не знам, че има отделно ябълка, така че... Не е зле, добре. Преминавам към средството, което е пак на Меси. Аз съм Роналдо, едно не знам, съм рисувал тогава Меси. Тази със не е много лоша. Как се пръст са се получили добре. Окей. Не е лоша тази рисунка. Средството е първата ми рисунка на Роналдо, да имам такова видео, като я рисувах. Така се рисунка от видео. Това са котки бандити. 2 котки бандити, не 3, когато една е заловена. Тук са пачките, пистолети, 3 скейтборда и полицайите котки. Не, това също от... Да, това също от... Не, това е полицай също, така че да. Ето тук една котка полицай беше, където си пада каската. Но това е доста интересна картина, доста интересна. Следващото е с лъв. Лъв. Който това от едни бомбони го измислих. Доста добре се получи лъвът, освен се е леко кривогред. Това е действено не ми харесва. Но пак не е лошо. Така. Това е вид абстрактна рисунка, не съм много странен човек съм нарисувал тук, но да, това е доста интересна абстрактна рисунка, така че да, няма по-дълго се коментира. Средствата е на колонката от Skibidi Toilet. Сега тук е разварена. Това е, не знам дали не, това съм го снимала на видео. Тук е една туалетна. Пак не е зрено. Да, тук е интересно. Средствата е на никакъв вид екстейшн. Та не е много хубава, мен та не е доста ми харесва, просто изглежда много странно. Така, средствата е на бухарите. Това са ми бухалчета, като са измислили герои. Ето тук има доста интересни бухалчета, така че да, нас не е лошо. Така, следващата е на Сълстия тигър с братята. Това е така да се казва братята тигри май. Як се рипаха? Да, не е зле. Имат смешни коси. Да, не знам какво толкова средствата е радикален отстрани. Тук е това доста яко, така че да, добре. Така. Следващата е на Роналдо, половината Роналдо, над повече от половината Роналдо и малка част е Холанд. Да, наистина доста интерес се е получил Роналдо. Не е зле. Сега мога да рисувам много по-добре, но... Да. Продължаваме към следващата рисунка. Това е продължението на котки бандити. Тук е кучо, което има... Това е кучо, което има фално най-смешната и трагична опашка. Това са котките, както си такова взимат торбата с пачки, с пари. Едната пачка е паднала.
Това не знае какво е. Това е някаква сянка. Това е някаква писта за скачане. И тази котка оцелява, май се оцелее, да се оцелее, но това се е счупило. И тук е друга котка, където я банал отвори. Вижда котката леко, но това пак е вид сенсей, така че тогава доста гледах сенсей, така че да. Това си е буквално моя измислица. Половината робот. Так, доста странно се получи тази рисунка, но да коментирам толкова. Тази мисля дори няма да я коментирам, така че просто я пробирам. Това е втората ми рисунка на Роналдо. Не знам си го направих с маска, просто не успях да му направя устата и разсих, просто да го направя с маска. Много да. Така. Следващата е на моя измислено чудовище, където е в смисъл има някакви тук резинки. Тук са го бири. Това е ръката от Poppy Playtime. Нормалната му ръка с пак някакви вид сенсей. Тук някакви пипала. Пипала, рога, маска някаква интересна. Някакви странни татуировки. И да, дрехата му е доста шаренка. Така че да, тази с не е лоша. Скарах се някаква сръстове. Половината Спонж Боб и Смърфкат в едно. Ето как се е получило това. Пак съм направил този рентген. Не знам що, но actually пак не е за това, така че да. Не е лоша. Следващата е на Спайдърмен, който с това се получи на доста изкъртен Спайдърмен. Не знам защо има фон нос. Който е толкова смешен, че направо не го коментирам. TV Man, нищо толкова интересно. И да, какво ще коментирам, именно това е Роналдо и Бербатов. Първо искам да си питам на себе си, защо не съм отцветил добре косата на Бербатов. Това е Роналдо и Бербатов, дядо с някаква боя съм я отцветил. И тук не знам си има такова. Тук не знам си има такова тиксо, но тя не е зле. Така, това е нощна смяна на Фреди, май така се казва с филма. Това е половината Майк се казваше. И половината Фреди, която мисълта, тогава бех впечатлил. Така че да, продължаваме към следващата рисунка. Така, това е половината Мбапе, половината Костелурка. Така, половината Мбапе, половината Костелурка. Не знам защо не е осветено това вътре. Фално не е осветено. Това пък какво за бога, не знам. Коланът. Защо е коланът серия? Добре, странна рисунка. Мбапе малко се е получил Мбапе. Тази рисунка много хора сте я видяли. Ако сте гледали лайфа на 70 миналата година, това е рисунката на Незуко, която аз нарисувах. Тогава май има се доста души, където я. Така че може да се каже, че ми е най-известната рисунка. Да, доста добре се получи между другото очите. Така че си я прибирам тук. Има още куп рисунки, така че трябва малко да се побързам. Това е анимиран Роналдо, който не знам просто да го коментирам. Готина става.
това е доста готина рисунка. Пират. Пират, който е Кокарест пират. Не знам що. Окей, готина рисунка също. Не е лошо. Да, не е моя, няма я коментирам. Това е мес, който е супер изкъртен. Да си има такова страни. Това е малко хубаво снима, бе. В въздълството ползва толкова много тази тениска. И е супер изкъртен в утре да се го потом фалцено се нацелува въздуха. Да, това на тази сука не ми харесва да ме нарично. Акула, която има много малко зъби, не знам защо. Франклин от GTA 5, който има най-скрътения нос. И тук съм се опитал да направя някакви детайли, но... Да. А също това не е моя подпис, така се бях кръстил и това уж пак сега да го изпратя на сенсей, обаче не го изпратих. Сега. Това е пак така вид рисунка, съм тук с само Бан-Бан, Purple, един бухъл, Медузата от Poppy Playtime, Напна, Попила Бърт и Меси. И Роналдо, разбира се. Да, май се казва светът на парите, съм сигурен май така се казва. Рая на парите се казва с тази рисунка, така че да не е интересна. Сръст е пак на Мбапе, доста изкъртен Мбапе. Лицето му се казва, че изобщо не появи лице на Мбапе, но да, странна рисунка. Да, знаете се, после една много хубава рисунка на Мбапе, така че... Да. ISO Speed, който не е лош. Косата да се добре се справи. Да се добре се справи с косата, малко странни лицета, но... Да, не е лош. Не е лош Speed. Тази рисунка, която не е много хубава, така че да. Тая рисунка я имам на видео, така че ако спомняте малко по-старите ми видеа от 2023 може да я видите. Тук има някакъв номер, така че няма да го показвам. Това е Уира Мафтън преди, Уира Мафтън сега. Например някъде за рисунката. Това някого коментират подвратително. Това не е мое. Спайдърмен. Пак Спайдърмен. И тази рисунка също имам на такова. На видео, така че мога да ви взех да я дам на giveaway, така че когато направим 200 абоната, се дам доста неща на giveaway. Да, за да направя специално видео за нещата, които се дам на giveaway, така че да, тази рисунка някакво толкова да коментирам. Вие, ако се гледали това видео, се знаете каква е тази рисунка. Extension. Да, нищо толкова интересно. Не е толкова добър Extension. Това не е мое, така че го връщам. Ще гледа малко по-новите рисунки. Това е Джуд Белингъм с Шампионската лига. Доста добре ми се получи Джуд Белингъм, само се малко гледам странно, не знам се толкова странно се получи. Но ако не е лоша рисунката на Джуди. Това е на Риншо и Дейни от Кървава луна. Така, това е картината на Риншо и Дейни. Сега спирах за малко. Риншо е добре. Въпреки се малко пресна на Алекса. Но не е за доста време я правих тази рисунка. Дени в прилица на Недени. Така. Тази картина е на Люфи. От не знам как се казваше това аниме. Това е супер шарен пейзаж, който не е много готин. Това е Мбапе, не знам списа номер 7, а е номер 10. Тук това е гол му срещу Франция и Аржентина. Панело за рисунката.
Не знам, малко графиката са малко стъси, но какво според това Неймар Джуниор в Прайм версията му според мен. Доста добре се получи, само се старая малко да е по-кракнал, но... Вап, не е зле. Не е зле. Това е Антони. Антони, да, ето го. Да, интересно се получи Антони. Сега се просто не коментирам. Зебра. Това е Роналдо, задната нозица. Да, интересно, ако е малко странно, но... Да, присъствие на машка на интересно нещо. Да. Тази дума, това е от Добрин от Игри на волята, ако стига да е Игри на волята. Тази не е моя, ето. И тази също не е моя. Така. Следващата рисунка е на Ембапе. Тук се по начин, който и как имам да са добре рисунка на Ембапе, само където устата е малко смешна. Да, мисля, добре ми се получи Ембапе. Следващата е на Вини Джуниор, да. Това не е истинската рисунка на Вини Джуниор. Това е Вини Джуниор, мисля, доста добре се получи. Да, мен ми харесва, със сигурност ми харесва това. Да, тук интересно се получи Вини Джуниор. Тук е прическата. И да, поставил сте малко рисунки. Така, това е пак Роналдо задна нозица. Това е неполучената му задна нозица с гол, но не е лоша. Ето. Така. Това е... Това не съм описал името, но да. Не е лоша. Тези са от тетрадката, която се тренирах. Това е Ангелът Едгар от... Да, това е Ангел Едгар като истински човек, само че косата му е отвратителна на този ангел. Да, интересно. Интересно се получи. Следващата е на Пантера. Интересна е. Най ми харесва как е отцветена, зато е малко странно отцветена. Така, нека познам към следващата рисунка. Така, следващата рисунка, това е взето от Сенсей и това е Лала Бермичка. Интересно. Това пак с тигра, само се по-добра версия, по-оцветена. По-добра версия, така да се каже. Интересно, ето го. Така, същите герой. Роналдо. Пърпъл. Да. Тук ако сте на 6-7 години, не гледайте тази рисунка, по-точно скипнете. Това от усмивка 2 чудовището. Смайлто. Ето така. Изглежда доста злове се получи. Ето тук са и черните детайли, зъбите. Устата би се много тегава, така че да. Това е. Тази рисунка с рисунка на това котенце, което е доста интересно. В един ютубър взех тази идея. Доста добре ми се получи тази котка, така че да, предположете дали е добре. Следващата на тази уста, която не знам защо нарисувах, просто не знах какво да рисувам и реших да нарисувам просто уста. Да, с мед. Не е лоша рисунката, но не е най-добрата. Да, не е добре, не е лоша. Така, следващата рисунка е на Роналдо Назарио. Тази ръка ръцете са малко изкартени, но не знам, предположете в коментарите на някой шорт. Не е много добре, но не е лош. Това я направих на нова година я направих.
И предпоследната рисунка. Да. Сепия 4 неща. Нормален сепия. В реалния живот сепия. Сигма сепия и хорър сепия. И последната рисунка, именно тя е на Танос от Squid Game. Най-вероятно се е видял с първия път. Това е номер 230 Танос. Наистина доста време се получи според мен Танос. Ето ви вирусата. И това беше от това видео. Аз бех Кокстар. Чао!